Това не знам дали е централна улица. Обаче тук има някакви къщички. Трябва да ходи от центъра към гарата, обаче е централна. На всичкото отгоре сме тръгнали на някъде и ние не знаем на къде. Знаем на къде, но не знаем по кой път да стигнем до това. Е, добре, да не знаем дали е този път. Предполага се, че там е гарата, обаче един бог знае. И сега ще разберем. А направо тук ме лови някакъв хрус, бе, хора. Виждате, че се Леко, бе. ловим рекичката. Реката на Баба Яга номер 2. Кафте и кебабчета, аз чета кафе втора употреба. Деме кебабчета втора потреба, така. Това беше. Пресни са до вчера джавкаха. Което по страна, че тук току-що мина една очиларка. Първото ще бъде нормална кола за този град. И както винаги да не пропуснем мебели. Навсякъде има мебели. Има много гаден вятър. Ама все пак тръгнали сме да се издирваме гарата, която един бог знае къде е. Но ще... А? Да бе, аз още снимам. Там гледам някакви траверси, някакви релси. Ама, знае ли човек дали е това, което издираме? Явно не хълмовете имат очи, е снимано в септември, ами явно е снимано тук. А в септември е снимано Първата и Втората световна война, защото там наистина се едно, че паднала атомна бомба. Времето е гадно. Ни да се съблечеш, ни да се облечеш. А намерихме гарата и сега само трябва да видим как да... Има подлез. Само да видим как да пресечеме. На всичкото отгоре не знам къде е в някакъв много живен диалект. Има някакъв подлез, в който не съм е страх да минавам. Но поне е чист, така че може и да минават хора от тук. Вижте, хълмовете имат очи. Има точно една лампа, която светява целия подлез. Това свети. И той. Ето това, където наближаваме, излизаш по средата на релсите, на коловозите, на пероните. Отгоре капе вода, разбира се. Оттам и влизаме. Звука е като в Врачанската морга. Или пък като... тази от... как се казваше, бе? Онова там малко. От Даринг. Стих се. Айде, возаме вътре. Чакай да запре.